Здравейте с новините по света и у нас. Стабилно е състоянието на 10-годишното дете, което пострада при токов удар по време на игра на баскетбол. Инцидентът е станал в петък вечерта във Великотърновското село Миндя. Какво точно се е случило, ще ни каже Мирела Дончева, която е на пряката ни линия. Здравей! Здравейте! Инцидентът е станал малко преди 9 часа вечерта в петък в самия център на селото, където преди 17 години е монтирано това съоръжение, което в основата си представлява мантинела. Над него е закрепен баскетболен кош, а над баскетболния кош лампа от уличната осветителна мрежа. Момченцето е хванало мантинелата с ръка, а с тялото си се е опряло в оградата. Тогава е било ударено и от ток. Незабавно е било откарано в Горноряховската болница, където се е оказало, че има изгаряния по ръцете и в областта на гърдите. За щастие, състоянието му е стабилно. От фирмата, която поддържа осветителната мрежа на територията на община Велико Търново, заявиха, че още днес започват проверка. Като приоритет ще бъдат съоръженията, които са монтирани в близост до детски площадки, училища и детски градини. Нека да чуем и подробностите. Има изгаряния по ръчичките и около градната област, където се е допрял до мрежата. Това тяло, заедно с коша и мантинелата, така съм ги заварил през 2003 година, кога са поставени естествено преди това. За мен не е регламентирано, след като има такъв инцидент. Макар че в продължение на доста години тия тела осветителни не са имали никакъв дефект. Предполагам, че може би някакъв дефект в самото осветително тяло, каквото и да кажа друго, ще бъде гадаене. Не би трябвало да има осветително тяло на спортния кош. Няма механизъм, по който профилактичните карти на децата да се изпращат по служебен път от личния лекар в училището. Това обясни в денят започва общо практикуващия лекар доктор Гергана Николова. Обсъжда се възможността това да става по електронен път. Децата, които не са били на профилактичен преглед през тази година, обаче ще трябва да посетят семейния си лекар. Срокът за предоставяне на документите в училищата е удължен до 15 октомври. За да бъде издадена една лична профилактична карта, детето трябва да бъде прегледано. Ако това дете е прегледано до 15 септември и има проведен профилактичен преглед и поставени необходимите имунизации за годината, да, тази карта би могла да бъде изпратена по служебен ред, по мейл или по поща електронна. Аз не мога да изпратя един документ, ако аз не съм видяла сега тази година детето, не съм го прегледала, не знам какъв е статуса, защото нито един от нас няма да попълни документ, на който не знае данните. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса в страната, 27 са положителните проби за последното денонощие при направени 924 PCR теста. Според данните на единния информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17 918. В болница са настанени 740 пациенти. Излекуваните са с 9 повече за денонощието. Битката с болестта са загубили още 3 души. А по света рекордно увеличение на случаите на COVID-19 за денонощие. През последните 24 часа са регистрирани повече от 307 000 нови случаи на коронавируса, по данни на Световната здравна организация. Най-голямо е увеличението в Индия, Съединените щати и Бразилия. Европа връща ограничения. Израел обяви, че въвежда национална карантина от петък. Тя ще продължи до края на празниците по случай еврейската нова година. Взехме решение за строги ограничения през следващите 3 седмици с възможност за удължаване. Хората ще имат право да се движат в периметър от 500 метра от дома си, освен ако не отиват на работа, където присъствието на служители също ще бъде ограничено. Забраняват се събиранията на повече от 10 души на закрито и 20 на открито. Училищата затварят, както и търговските центрове, хотелите, басейните и фитнесите. Ресторантите ще работят само с доставки. По изчисления на Израелското финансово министерство, карантината ще струва на страната 1 млрд. 600 млн. евро.
Заведенията в Лондон бяха препълнени този уикенд, непосредствено преди влизането в сила на по-строги ограничения. От днес се забраняват събирания на повече от 6 души. Нарушителите ще бъдат глобявани с 100 паунда, а при второ неспазване на мерките глобата ще скача до 3200 паунда. Франция, където през последните дни имаше рекорден брой нови случаи на COVID-19, отчете намаление. За денонощие заразените са малко над 7000. Реакцията на парижани спрямо данните обаче е такава. Притеснението си остава, въпреки това не можем да спрем да живеем. Опитваме се да живеем за мига. Други жители на френската столица са на мнение, че да се живее в страх от вируса отваря възможности за популисти и екстремисти. И това е голямата заплаха за обществото. Управляващата партия Единна Русия твърди, че побеждава на изборите, на които руснаците гласуваха както за местни регионални лидери, така и за депутати в Държавната дума. Според представител на партията, всички нейни кандидати за губернатори водят в резултатите. Тя ще разполага с мнозинство и в регионалните законодателни органи. Опозицията обаче отчита успехи в Сибир. Има съобщения за нередности. Вотът в Русия се проведе седмици след предполагаемото отравяне с новичок на опозиционния лидер Алексей Навални. У нас измененията и допълненията в Кодекса за социално осигуряване, както и методика за определяне на линията на бедност за страната, ще бъдат обсъдени в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество днес. Ще бъде анализирана мярката 60/40, която бе разработена с цел подкрепа на работодателите в условията на COVID-кризата. Социалните партньори ще обсъдят внесените от Обединени патриоти промени в Кодекса за социалното осигуряване, които целят затягане на контрола при издаването на ТЕЛК решенията. В дневния ред на заседанието е и определянето на линията на бедност за до година. Предложението на правителството е тя да стане 369 лева. Спокойно премина 67-та вечер на антиправителствени протести в София. По традиция протестът започна в 19 часа на площад Независимост. Организаторите от отровното трио заявиха, че няма да водят преговори с управляващите и няма да отстъпят от исканията си. Обявиха и датата на третия национален протест, който трябва да се проведе на 22 септември. Православната църква отбелязва Кръстов ден. Хиляди вярващи нощуваха под открито небе в местността Кръстова гора в Родопите. Мястото привлича хората заради поверието, че там се пази частица от кръста, на който разпънат Спасителя. Вярващите се молят за здраве и спасение, други благодарят за дар, който са получили в живота си. Спахме тук, на поляната. Беше доста добре, както и очаквахме. Изпълнихме се с емоция, страхотно чувство беше, изгледахме литургията. Дай Боже, всички хора и в страната, и на земята да сполучат. Заслужаваше ли си обаче пътя насам? Да, ние сме тук за трета година. Тоест това е нещо като ваша семейна традиция? Да. Тук не само въздуха е кристално чист, но и че тук Бог е постоянно с нас. Помага ни в надеждата за по-добри бъднини. Тук постоянно се случват някои необясними неща, като които ние наричаме чудеса. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg. Последвайте ни в социалните мрежи. Останете с програмата на Българската национална телевизия. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще преобладава слънчево време с по-значителни времени увеличения на облачността над Южна България, но само на отделни места, главно в планините, там ще превали. Ще духа до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще останат без съществена промяна в сравнение с вчера и ще са между 27 и 32 градуса, в София около 27. И днес има екстремално висока опасност от пожари вече в повече райони в почти цялата страна. Високите температури, сухото време и по-силният вятър спомагат за усложняването на ситуацията. По Черноморието ще е слънчево, а валежи почти не се очакват. Ще духа умерен вятър от североизток. Максималните температури ще са между 26 и 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-27 градуса, а вълнението на морето ще е на север около 3 бала, а на юг около 4.
на слънчево време. Ще се радваме и в планините. По-значителни увеличения на облачността ще има в масивите в Южна България, но само на отделни места слабо ще превали. Температурите в курортите ще се понижат и ще са между 15 и 26 градуса. Ще бъде ветровито с умерен до силен вятър от северо-исток. Слънчево и по-топло за сезона остава времето над по-голямата част от Западна и Централна Европа. Най-горещо ще бъде във Франция и в страните от Бенелюкс. Облачно и дъждовно ще е в Ирландия и в Шотландия. Облачно с валежи от дъжд ще бъде и в по-голямата част от Северна Европа. И на Пиренейския полуостров облачността ще се увеличи и на места в Испания ще превали краткотраен дъжд, придружен от грамотевици. На Балканите температурите ще останат високи за средата на септември. Над северната половина от полуострова ще бъде слънчево на юг, с времени увеличение на облачността, но почти без валежи. Ветровито ще бъде в югоизточните райони и на места в Егейско море. У нас през следващите дни ни очаква захлаждане. Във вторник и в сряда ще преобладава слънчево време, но в четвъртък облачността от запад ще се увеличи, а в петък вече има вероятности за валежи. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви успешен ден!